28 глава. И направи лотара за овце изгарени от сетимово дърво. 5 лакти дълъг и 5 лакти широк, четвъртит и 3 лакти висок. И на четирите му ъгъла направи роговите му. Роговите му бяха част от самият него и обкова го със мед. Направи всичките прибори за олтара, гарнетата, лопатите, тасовете, вилиците и въглениците. Всичките му прибори направи медни. И направи за олтара медна решетка във вид на мрежа, под полицата, която е около олтара отдолу, така че да стигне до средата на олтара. И сляй 4 кълки за 4-те края на медната решетка, в която да се слагат върлините. Върлините направи от ситимово дърво и ги обкова с мед. И проверя върлините през хълките от страните на олтара, за да се носи с тях. Кух от дъски направи олтара. Направи умивалника от мед и коритото му от мед. От огледалата на жените, които се събираха при вратата на шатъра, за срещани да прислужват. И направи двора. За южната страна завесите на двора бяха от препреден лисон, дълги 100 лакти. Стълбовите им бяха 20 и медните им подложки 20, а куките на стълбовите и връзките им бяха сребърни. И за северната страна завесите бяха 100 лакти дълги, стълбовите им 20 и медните им подложки 20, а куките на стълбовите и връзките им бяха сребърни. После за западната страна завесите бяха 50 лакти дълги, стълбовите им 10 и подложките им 10, а куките на стълбовите и връзките им бяха сребърни. И за източната страна, която гледа към изток, бяха 50 лакти завеси. Завесите за едната страна на входа бяха дълги 15 лакти, стълбовите им 3 и подложките им 3. Така и за другата им страна. Оттам и отсам дворния вход, завесите бяха 15 лакти дълги, стълбовите им 3 и подложките им 3. Всичките завеси около двора бяха от препреден висон. Подложките за стълбовите бяха медни, куките на стълбовите и връзките им сребърни, и върховете им обковани с сребро, и всичките стълбове на двора бяха опасани с сребро. Завесата за дворния вход беше везана и сработка от синьо, мораво, червено и препреден висон. И дължината й беше 20 лакти, а височината 5 лакти, както завесите на двора. И стълбовите им бяха 4, и медните им подложки 4, куките им сребърни, върховете им обковани с сребро и връзките им сребърни. Всичките колови на скинията около двора бяха медни. Това е сборът на принадлежности за скинията, т.е. за скинията за плочите на свидетелството, както според Моисеевото повеление се изброиха чрез Итамар, сина на свещеника Арон, за служението на левитите. Веселил, синът на Урим, Оровия син от Юдовото племе, направи всичко, което Господ заповяда на Моисей. И с него беше Елиав, Ахисамаховия син от Дановото племе, резбар и изкусен художник и везач на синьо, на морово, на червено и на висон. Всичкото злато, което се употреби за изработването на всичкото потребно за светилището, златото на приноса беше 29 таланта и 730 сикала, според сикала на светилището. И среброто от данъка, наложен върху преброените от обществото, беше 100 таланта и 1775 сикала, според сикала на светилището. Данък от един дехках на глава, т.е. половин сикъл, според сикъла на светилището, за всеки, който се е причислил към преброените, т.е. онези, които бяха на възраст от 20 години и нагоре, за 603 550 души. От среброто на 100 таланта се изляха подложките на светилището и подложките на стълбовите на завеста. 100 подложки от 100 таланта, 1 талант за една подложка. И от 1775 сикала направи куките за стълбовете, обкова върховете им и им направи връзки. А метан на приноса беше 70 таланта и 2400 сикала. От нея направи подложките за входа на шатър за срещане.
медния олтар, медната решетка за него с всичките прибори за олтара. Подложките са стълбовите около двора и подложките за дворния вход, всичките колове на скинията и всичките колове за двора наоколо.